Чуждестранен клиент пристига на посещение във вашата фирма за първи път. Може да го посрещнете с Welcome to our new facility. Come this way, please. I'll run through today's program. Здравейте! Аз съм Цвети от Boomer Academy. Като преподавател помагам на много хора да подобряват знанията си по английски и мога да кажа, че игрите, сериалите и подкастите действително могат да бъдат много полезни в изучаването на общ английски. Но, що се отнася до комуникация в професионална среда, това съвсем не е достатъчно. Ако се притеснявате, когато трябва да отговаряте на въпроси на английски, ако ви се случва да премълчавате добрите си идеи по време на работни срещи, защото не се чувствате достатъчно уверени да се изразявате, то курсът по бизнес английски е точно за вас. Курсът по бизнес английски има за цел да ви запознае с специализирани термини от света на бизнеса, икономиката и счетоводството, като същевременно ви учи да ползвате езика правилно и уверено в работата си. Затова сред основните акценти на обучението са развиване и усъвършенстване на ключовите езикови умения, а именно говорене, слушане, граматика, лексика и разбира се произношение. А което е най-важното, ще учим в контекст. Това означава чрез истории и ситуации от реалния живот. Например, чуждестранен клиент пристига на посещение във вашата фирма за първи път. Може да го посрещнете с Welcome to our new facility. Come this way, please. I'll run through today's program. Ще се радвам да учим заедно.